Днес в Story Driving ще ви разкажа какво всъщност се случва, когато продавате ексклузивно имота си с правилния партньор. Какво прави правилния партньор? Идва на място и ви прави един първо, най-важно, ви прави пазарен анализ на това каква е цената на вашия имот към днешния пазар. Тоест, купувачите, активните купувачи на каква цена ще отговорят с оглед, с депозит, как вашия имот като цена, ценообразуване ще стане интересен за купувачите, които търсят сходни на вашия имот, който предлагате имоти. След като ви направят пазарния анализ, те ще ви покажат реалността, действителността. Тук много собственици се сърдят и си мислят, че всъщност брокера, агента ги сапонисва, ги лъже или иска просто лесно да продаде имота си. Не, мили мои, имота ви. Не, вие сте от един отбор. Защото колкото повече получите вие, толкова повече ще получи и той. Процент комисионно възнаграждение се заплаща, а не твърда сума. Заради това няма какво да се притеснявате. Единственият проблем е, ако не получите нищо, защото и 100% комисионно възнаграждение брокера, агента тогава да взима, той също ще получи зеро. Затова интересът е общ. След като определи цената, ценовия диапазон по-скоро, според това каква е срочността ви на продажба, се прави различна стратегия, ценова стратегия и маркетинг стратегия. Целта на маркетинг стратегията е да обхване абсолютно всички купувачи на пазара, без значение къде са те. Дали са в друг град, дали са в друга държава, дали са при колеги от други агенции, дали са в мрежата, в която той работи, дали са негови клиенти, дали са клиенти, които тепърва може да им събуди интереса от база данни минали клиенти. Това е част от стратегията. Но идеята е да обхване абсолютно всички клиенти, които да дойдат в една фуния, т.е. да има проследяемост, да има контрол за преговорите от там нататък, проследяемост на това как реагира пазара, какво се случва, идват ли на огледи, след като дойдат на огледи, правят ли депозит, правят ли оферта и така. Защото само чрез този анализ, след това и това наблюдение, ако сте излязли с стратегия, която е по-рискова или висока цена, или общо взето е по-високата цена, е по-рискова стратегия или цена, която не е адекватна на срока, в който искате да продадете, да може бързо да се реагира, защото първите 2 седмици, когато един имот е позициониран както трябва, с перфектния маркетинг, с добрата маркетинг стратегия, един добър агент може да ви направи анализ още първите 5 дни как реагира пазара. Защо? Защото добрата подготовка на имота, маркетинга, започва още преди той да излезе на обява. Какво имам предвид? Проверка на документи, максимално описание, с точен адрес, точна локация, етаж, представяне на имота максимално, видео, дрон, 3D разходка, виртуална разходка, какво друго като максимално представяне, като информация максимално представяне също така. След като се направи пакета, опаковката, ако се наложи някакви ремонти, също да се направят. Ако се наложи някакво подобрение, което ще се отрази добре на цената, няма да е танто за кукурило, също да се направи. Това е работа на агента, да ви посъветва как точно да подготвите имота за неговото представяне на пазара, на общия пазар. След като се направи опаковката, идва разпространението. Тоест, вашия агент, ексклузивен агент, трябва, освен на сайта си, в системата, освен на сайта си, ако имат международен сайт, ако имат национален сайт, задължително трябва да се качи там. Оттам нататък всички имотни портали, оттам нататък имейл до абсолютно всички колеги в мрежата,
собствената агенция, защото някой може да е пропуснал нещо. Имейл до абсолютно всички колеги в града, в който оперираме. Ако имотът е по-специфичен, трябва да се напишат имейли и на международните клиенти, партньори, ако има такива, разбира се. След това всички социални мрежи, Facebook, Instagram, TikTok, LinkedIn, ако се наложи. И така. Значи, минахме всички портали, минахме социални мрежи, ако трябва платена реклама, имейл маркетинг трябва да се направи и персонално агента да се обади на повечето агенти, които работят в този район от другите агенции. Защото всеки агент специализира в някой район и съответно мрежата му от клиенти е в този район. Също така, да се направи отворен дом. Ако вашия партньор прави отворени домове, изисквайте го. Трябва да се направи отворен дом. На този отворен дом се канят всички брокери, които са така читавите брокери на пазара. След това може да се направи отворен дом за клиенти. Така, минахме онлайн рекламата. Офлайн рекламата. Задължително винил, задължително флаери, разпечатки в района, задължителна разпечатка офиса с брошурки, задължително трябва да се направи там това нещо. И също така, вашия имот трябва да бъде споделен от абсолютно всички колеги, които работят в агенцията. Защо? Защото те също имат контакт листа и когато го споделят на профилите си, този имот достига до още повече клиенти, защото има клиенти, много от клиентите, те всъщност не търсят в интернет, те нямат времето да търсят в интернет. Това е един мит такъв, който нали, е в главата на много продавачи. Той ще се пусне имота в имотните портали и казва без агенти, само за крайни клиенти, ама представете си крайен клиент, който търси имот за 500 000 евро, той дали е във Фейсбук. Защото моя мъж няма Фейсбук. Той е IT. Изобщо не се занимава с Фейсбук и с един доктор, един работещ човек, един бизнес ориентиран човек. Той няма време за социалните мрежи. Няма време да седне, да търси и общо взето или ще купи нещо, което му попада пред погледа, ако се разхожда в района, ако търси в района, или ще си наеме агент, който да търси вместо него. Така, след като сме осигурили максимална така мрежа, обхващане, разпространение, идва следващия момент, в който контролираме процеса. Вашия агент трябва да абсолютно да записва всяко едно входящо обаждане, всеки един интерес от колега. Да, забравих също така да пусне от маркетинга за разпространение, да пусне вашата оферта в затворените браншови групи. Имаме такива затворени браншови групи в Viber, в Facebook, в които групи са само агенти. И там само агенти, не на агенцията, ами на абсолютно всички колеги в бранша, не всички колеги, ами тези, които работят добре. Всички колеги, които работят добре, членуваме в затворени браншови групи. И там си следим. Примерно, колеги, пускам имот, еди какъв си, еди къде си, ако имате клиенти, те питат. И така също вашия имот достига по още един начин до колегите. Защото, както ви казах, целта на финала е да съберем абсолютно всички клиенти, които биха се заинтересували от вашия имот. След като ги съберем, започва процеса на огледи, преговори и така нататък. Вашия агент трябва да е available, трябва да е на разположение, когато му се обадят колеги, не да е синглплеер и ако се разболее или излезе в отпуск, да не може да отвори имота за евентуален клиент, защото той няма как да знае къде е най-добре плащащия клиент или най-добрият клиент за вас. Това агента не го знае. Неговата работа е да ги събере абсолютно всички, да им върне обратна връзка, на вас да ви върне обратна връзка, какво се е случило на огледите, какви оферти има, какво харесват, какво не харесват, какво ги бърка и така нататък, и така нататък, и така нататък. След като правим огледите, идва времето за офертите. Много ви е важно партньора, с който ще работите, да ви дава пълна отчетност на това какви оферти получавате.
Какво имам предвид? Писмени оферти, големите агенции като нашата агенция, работим само с писмени оферти към продавачите. Приемаме депозити писменно и преговорите започват писменно. И ние имаме стандарт в нашата агенция. Сега ще ви говоря само за Remax, защото не съм забелязала в другите агенции да има такъв стандарт. Всяка една оферта се представя на продавача, каквато и да е тя. Нашата работа е след това заедно да обсъдим с вас офертите и да изберем най-добрата или да откажем всички и да чакаме по-добра. Това може да стане, да намерим най-добрата оферта, може да стане само единствено, ако знаем, че абсолютно всички купувачи минават през един канал. Защото иначе как ще разберем кой е най-добре плащащия купувач, ако той не звъни на един единствен брокер, агент? Няма как да го разберем. След като направим подбора, почват преговорите. Не. За да стигнем до вашата най-добра продажба. След това, вече след преговорите и организация, предварителен договор, трябва да се изпипат точно нещата, оттам нататък документи за окончателен договор, нотариус избор и така нататък, и така нататък. Докато не стигнем до предаването на ключа, отварянето на шампанското и преди това естествено получаването на парите по вашата сметка. Да, и заплащането на комисионното възнаграждение за добре свършената работа. Това е в общи линии каква е услугата на агента, когато работите ексклузивно с правния партньор, разбира се. Защото ексклузивният договор е много важно. Може да бъде вашето най-голямо добро и вашето харакири. Просто партньора е важен. Много е важен партньора. Пълна отчетност, да не се понисва, да не скрие имота само за частни лица в стремежа си да му платят от двете страни, което е конфликт на интереси. Той всъщност не работи за вашия интерес. Това беше много важна част от видеото. Важно ми е видеото, стана 12 минути, ама какво да направя? Колкото толкова. Надявам се да намерите стойност в това. Следете канала ми, ще пускам още такива интересни и лесни за усещане, за разбиране, за така да го осъзнаете, да си наредите пъзела, да видите картинката. Ще ви ги разказвам тия неща, защото за вас са много важни. 90% от клиентите, които не са работили ексклузивно с правилен партньор, всъщност има резон да са недоволни от услугата, която получават. Ако не са работили, пък ако са работили с грешния партньор, съвсем милите вече са разочаровани и е нормално да се чувстват по този начин. Но не всичко е загубено, просто избирайте правилния партньор или поне извикайте правилния партньор, който да ви обясни. И оттам нататък избора, разбира се, че си е само единствено ваш, това е вашия имот. Айде!